Така, 26 март 2024 година и сега имаме една отговорна задача. Ачи, какво гониш там? Да, една отговорна задача имаме с тебе. Ще посаждаме хортензии. Да. Че хубаво време вчера. Цял ден валя, което е добре, защото тук водата е кът. И сега ще отидем да видим как ще стане това засаждане. Птички пеят. Розата е тръгнала. Да. Тук засадих една бяла роза, айсберг. От практикер, мисля, че я купих. Не е от най-сортовите, но е тръгнала. Ще видим. Малко сенчица тук пада, но пък в тая жига розите прегарят. Я да видим. О! Ходжовото лале. Цъфти. Красиво е. И за другото е черешата, която няма да я бъде. Стана няколко години, се чудя какво да я правя. И ето какво видях последно. Ето. Да, някаква гадинка си прави тук. Си е направила тунелче. Или пък кълвач ще е кълвал. Не знам. Но ни отива на добре. И мислех да отрежа този клон целия, защото е черен почернял. И да видим дали другия ще се възстанови, но с тая дупка не знам. И ето мястото, където ще засаждам хортензии. Тук е камелията, която така и не цъфна. Не знам как ще се развива нататък. Сякаш е измръзнала или пъпки ли имам? Измръзнала? Не. Няма да я бъде. Ще видим. Тук имам една малка хортензийка, която наричах чудото на природата. Приместих я тук и явно неуспешно. Защото ето сухо. Не знам. Много сухо. И отдолу нищо не излиза. Ще видим. Тук е една стара хортензия. Арчето бяга и е пуснала някакви нови листенца. Да се надяваме, че ще я бъде. Тази си беше тук. И гледам, ето, тук, там има пъпчици по тези стебла, които изглеждат сухи. Ще чакам. А тази е другата, която преместих и също няма никакви признаци. Ето, сухо. И отдолу нищо още не изкарва. Това е бодлеята, която отрязах, защото беше станала... на нищо не приличаше. И сега искам тук някъде да намеря място в това ъгълче на 3 нови хортензии, защото тук ще си сложа резервоарът за вода. И ето капковото отива надолу, но ще видим дали мога едно маркуче да прекарам насам към хортензиите и те се падат леко по-нагоре от резервоара. Ще видим този експеримент как ще завърши. Така че сега започвам да действам.
Така, ето, това са хортензиите, които получих вчера. Сега ще видим, знам, че едната е ванила фрайс. Аз имам една, ето тази трябва да е. Имам една, но много ги харесвам и затова си поръчах още една. Ето, това е ванила фрайс, която даже започва, ето, тук има листенца. Да, я да видим. Pinky Wings. Не знам, значи не е ванила фрайс, а толкова ми заприлича. Pinky Wings. Значи тази е ванила фрайс. Я да видим листчето. Ванила фрайс. Да, тази. Pinky. Значи ще е розовата. И тук е една мъничка. Каква е тази? Hot Red. Hot Red. Добре, ще видим. Червена. Да. Тази ще е червена и вече вижте колко е голяма. Но добре, че е в саксийка. Да се надяваме всичко да е наред. Сега приготвила съм си всичко. Приготвила съм си всичко необходимо. Значи едното е ето това. Това е борови иглички, които преди колко? 2 години може би, като бях в планината, се събрах точно за тази цел, но чак сега ми трябват. Другото е ето, само да приберем тези неща насам. Ето, такава една пръст, да я наречем. Пише, че е за рододендрони, но тъй като и те обичат кисела почва, основното, което ми трябва, е да погледна pH. Ето го. pH 4-5. И тук това е същото такава. Тази е също за хортензии пише и pH, ето го. Ето го, 4-5. Най-лошото е, че по-рано не са много кисели тези почви. По-рано имаше в Lidl едни в по-малки пакети 3,5-4. Такъв торф блат, не знам, от блатата, който даже е оранжев. Няма го вече. Затова съм взела нещо, което видях в руските сайтове за подкиселяване. И това е най-обикновената сяра. Казват, че пролет и есен слага се сяра и повече не се подкиселява. Така, за всеки случай имам и едно желязо, защото тук почвата е много ниско pH, или високо там, какво беше. И монофосфат, монокалиев фосфат. Мисля, че е това. Малко да свършваме. След това другото. Тук съм си приготвила. Скъсала си трубичката. Тук съм си приготвила хумат, калиев хумат. Също. А това е микориза. Ще сложа от него и един гранулиран, комбиниран торф. Така, в общи линии е това. Значи копая дупка, слагам борови иглички, смесвам с кисела пръст,
с сяра и така. Ще видим какво ще стане. Започвам.